Тенденциите при жилищния пазар у нас. По тази тема ще разговаряме сега с експерта по недвижими имоти от агенция Адрес Калоян Богданов и с Тихомир Тошев, който е изпълнителен директор на Кредит Център. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Да започнем, господин Богданов, с това. Лятото активен сезон ли е във вашия сектор по отношение закупуването на имоти? Какви са показателите тази година? Лятото е традиционно доста активен период за покупка и наемане на имоти. Тази година не беше изключение. Дори през август месец нашите данни показаха едни много добри резултати за това, което постигнахме като брой сделки. Разбира се, официалната статистика за 3 месечето ще бъде известна октомври-ноември месец, но нашите данни показват, че пазара беше доста активен. Върнаха се доста от нашите сънародници в чужбина, които август месец обикновено идват за около 2-3 седмици почивка и използваха това време за да купят имот. Стартираха още в началото на август вълната от запитвания от страна на приетите студенти за наемане на квартири, и забелязваме също и продажби на имоти от хора, които искат да си придобият по-качествен имот или да инвестират в собствен бизнес. Усетихте ли вече отражение при вас след откриването на втория лъч на метрото? Разбира се, отражението при нас дори стартира в началото на годината с увеличение на интереса към кварталите, през които минава втория лъч на метрото, и вече, знаете, данните от тези дни показват един 40% ръст на хората, които го ползват, и дори ще се закупуват нови метровлакове, за да покрият този интерес. Това естествено доведе до увеличаване на запитванията и на сделките и за продажби. За Надежда, за Обеля, Надежда, Обеля, Банишора са един нов квартал, Триъгълника, който до сега не беше никому известен. Той преди началото на Надежда генерира много запитвания, защото там в района е нова метростанция и сте на по-малко 4-5 минути до центъра на града. А какви са, господин Тошев, тенденциите при ипотечните кредити? Много атрактивно от към оферти беше изминалото лято. Защо всъщност банките толкова активно започнаха да предлагат доста интересни неща на своите клиенти? Истината е, че наистина за първи път имаме толкова горещо лято и при ипотечните кредити. Обикновено лятото не беше момент за нови промоционални оферти и за по-добри условия по кредитите. За първ път тази година видяхме, че банките решиха да използват този традиционно по-активен сезон за търсенето на недвижими имоти, за да мотивират още повече хората да излязат на пазара и да се закупят жилище с кредит, когато имат нужда от външно финансиране. През целия сезон, и юли и август, виждахме нови промоционални оферти, много силна медийна реклама на ипотечните кредити, и това доведе също до един ръст при нас около 12% спрямо миналогодишният август. Защо го направиха? Всъщност всички участници на пазара се опитват да съживят пазара, да върнат интереса на потребителите към кредитните продукти, към имотите, защото от това ще имаме полза всички. Колкото по-бързо вътрешния пазар в България по отношение на кредитиране, имоти, автомобили, обзавеждане се активизира, толкова по-бързо ще можем твърдо да кажем, че сме излезли от кризата и че вече вървим на ръстове в икономиката. Кои продукти са най-предпочитани? Една интересна тенденция наблюдавате вие, в вашия анализ беше посочена тя. Така е. Ипотечните кредити остават основния фокус. Те остават и основния продукт, който се търси, когато се купува жилище. Но една интересна тенденция от последните 5 месеца виждаме на пазара, тъй като цените на имотите слязаха значително в някои части на страната или пък в София в някои квартали, и хората, които имат спестени по-голямата част от сумата за покупка на имот, когато им остава липсващата сума между 10 и 30 хиляди лева, те все по-често започнаха да се обръщат към потребителските кредити, за да решат да допълнят тази липса, а не към ипотечен. Истината е, че при потребителските кредити също наблюдаваме подобрение на офертите и много интересни нови оферти за потребителски кредити, насочени към определени групи. Какви, например, оферти се предлагат? Първо, максималният размер вече на потребителските кредити е до 50 хиляди лева. Лихвите за тези промоционални оферти слязаха на нива между 8 и 9%, в някои случаи под 8%.
Имахме оферти за ипотечни кредити, за потребителски кредити, които започваха и с 6,95, 7,25, 7,45, което доста доближава лихвите по ипотеката. И когато не трябва да плащате допълнително за оценка на имот, за нотариални такси, учредяване на ипотека, много пъти нещата изглеждат и финансово добре. Има едно прехвърляне от интереса от ипотечните към потребителските кредити, но тук, разбира се, говорим за случаите, когато има и доста сериозно финансиране, лично финансиране. Точно така. Говорим само за случаите, когато има добро лично финансиране и когато клиентите стоят добре на пазара на кредити, което значи да имат високи доходи и ниска кредитна задлъжнялост. За такива клиенти банките предлагат тези промоционални оферти по отношение на потребителските кредити, защото масово потребителските кредити продължават да се движат с лихви между 11 и 13,5%. До какви стойности са най-предпочитаните кредити, които в момента се теглят? При ипотечните кредити средният размер твърдо застава под 30 000 евро и в момента последните 2 месеца около 29 000 евро. Българина въпреки всичко продължава да предпочита да не задлъжнява прекалено. При потребителските кредити, когато са с цел да се допълни липсваща сума за сделка с имот, най-често сумите са около 20 000 лева. При масовите потребителски кредити хората продължават да предпочитат да теглят по-малки суми между 5 и 7 000 лева. А за какви срокове ги теглят? Потребителските кредити за допълване на сделка с имот за максималния срок 10 години. При ипотечните кредити най-предпочитано става срока между 16 и 20 години, следвано между 20 и 25 години. Общо взето повечето българи са нагласта, че 20 години е един оптимален срок. Оскъпяването не е чак толкова голямо. От друга страна пък позволява месечната вноска да се поема от семейния бюджет без излишни рискове. Виждаме, че на пазара има и хора, които заради ниските доходи, а пък желанието да се здобият с имот, избират и ипотечни кредити до вече 35 годишен срок, който е максималният срок при ипотеките. Да. Господин Богданов, виждаме, че банките стават много активни, като предлагат повече оферти за закупуване на жилище. Какви са тенденциите при цените в момента? Преди да кажа за цените, ще кажа още интересна новина по темата. През август и още в предишните месеци всъщност забелязахме завръщане на хора, които твърдят, че купуват имот за инвестиция. Така ли? Това наистина е новина. И новината ще ви кажа и още една подновина. Тя е, че ако се спомнят, август месец мина една вълна в поредно понижаване на лихвите по депозитите. 11 банки през август свалиха лихвите по депозитите. Кой свали с 0,20, кой с 0,5, дори с 1%. И какво направиха потребителите? Решиха да инвестират в имот? Потребителите, част от тях решиха да инвестират в имот. Последните ни данни показват, че доходността от покупка на имот и отдаване под наем в София за един средностатистически апартамент, който струва около 25-26 хиляди евро, около 6,7 до 7,20% годишно. А знаете, че в момента такива лихви вече са останали в миналото. Така че ако вложите тази сума на един 3-месечен депозит, който обикновено е периода, в който един апартамент се продава за около 3 месеца, вие бихте изгубили поне 1000 лева годишно при държане на парите на лихва. Това естествено е хубаво от много страни. От една страна банките имат ресурс на по-ниска лихва и могат да си предоставят тези добри условия, за които господин Тошев говори. От друга страна, доста хора, които обмисляха дали да държат парите в банка или да купят имот, сега се ориентират към покупка на имот. Така че това е интересното. Иначе търсените имоти и квартали продължават да бъдат имоти до 50 000 евро, като вече имаме няколко подсегмента. Единият е до около 35-37 000 евро, другия е около 70 000 евро и естествено имаме единични сделки над 100 000 евро, което вече е добър факт и добър показател за пазара. Всъщност това, което казвате сега, се подкрепя и от данните, които господин Тошев съобщи, за това, че голям процент собствено финансиране влагат клиентите, когато теглят и кредит, било то потребителски или ипотечен. Вадят пари от банки, някои от тях продават други по-некачествени имоти в същия град, много от тях продават и така наречените ниви на баба, които са по из цяла България, за да финансират по-голяма част от сделката и просто им остават една по-малка част, която вече с новите лихви при потребителските кредити при специални условия, трябва все пак да се каже,
им помагат да направят една изгодна сделка. А имате ли наблюдение вече по тази първоначална информация? Кои имоти са предпочитани за инвестиция и в кои градове? Разбира се, че за инвестиция са предпочитани имоти, които лесно могат да бъдат отдадени под наем. Хит са места, които са близо до студентски места и учебни заведения. Хит са места по новите линия и по старата линия на метрото. Хит са имоти, които бързо намират наематели, са гъвкави. Да кажем, са в райони, в които има добра инфраструктура, има магазини на големите хранителни вериги, има всякакви други неща, като поликлиники, детски градини, училища. Те много бързо намират нов наемател. Вие няколко пъти споменахте за студентски град. Дали тези очаквания, които имаше малко преди да дойде есента, че ще бъдат много по-предпочитани вече от голяма част от студентите квартирите вместо общежитията, въпреки че наемът е по-висок, дали се оправдаха тези прогнози? Мисля, че се оправдаха от гледна точка на това, че в някои от университетите реално липсват места за всички студенти. От друга страна, студентите ни са много кооперативни хора и бързо се ориентират в обстановката, следят внимателно времето за пътуване на местата, които ги интересуват и се комбинират по 2-3 души, наемат по-голям имот. И по този начин, естествено, че не могат да достигнат около 50 левовия наем на човек в студентските общежития, но пък достигат по-добро качество на живот. Знаете, че голяма част от студентите и работят, така че те гледат да бъде имотът, в който живеят близо и до работното им място, не само до университета, така че доста студенти през август и в момента вече позатихва този интерес, доста активно търсеха. А цените на наемите как вървят? Цените на наемите се задържат с леки опити за покачване, естествено в хитовия сезон, който започва може би от 1 септември, продължава до края на септември. Имаше опити от наемодатели за едни 10-15 евро покачване. Да, интересно също и какво се случва по света. Не знам дали обърнахте внимание, в Испания ще правят голяма реформа на пазара на наемите. Само 2 вметки, че времето винаги не ни стига. Така е, но пък е интересно сравнението. Но идеята е, че испанците, които имат доста непродадени имоти, са решили да промотират това да купиш имот и да го отдаваш под наем. И ще въведат много строги правила, ако наемателя до 10 дни не си плати някакъв вид сметки и наеми, лесно може да бъде изгоден от имота. Това е едната новина, която е добра за наемодателите. А пък за наемателите интересната новина е, че подадеш имот на хора, които са до 30 годишна възраст, дори освобождават от плащане на данъци. Така че интересни неща има и по света по темата наеми, наемодатели. Дали би могло някои от тези мерки да бъде въведени в България, въпреки да знаем ситуацията в Испания? Надяваме се, че такива неща са полезни. Трябва поне да ги знаем, да следим какво се случва и някои полезни неща, които ги правят в другите страни членки от Европейския съюз, може би и ние да ги заимстваме. Ще видим. Действително много интересен сезон започва сега. По отношение на кредитите, какви са тенденциите? Вашите прогнози, стана дума вече, че имаше спад при лихвите по депозитите. Ще бъде ли отразен той при лихвите по кредитите? Ще намалеят ли те? Да, той вече се отразява. Ние виждаме първите промоционални оферти за края на годината. Края на годината е традиционно най-силният период и за сферата на движимите имоти, и за банковия сектор. Така че виждаме доста медийна активност от страна на финансовите институции, виждаме нулата, която се появява в някои реклами като маркетингов инструмент, за да мотивира купувачите да се върнат на пазара и ползвателите на кредити. Виждаме, че все по-често лихвите, които се рекламират, започват с 6,25, 6,5, 6,75. Т.е. като лихви вече се връщаме почти до... Но при специални условия, както стана по-рано? Не, това е за ипотечните кредити. Те са за всички потребители. А за ипотечните, за потребителски? При потребителските кредити също виждаме така прилична медийна активност и нови продукти, направени това лято, които излизат в момента. Част от тях са насочени точно към тези клиенти, които имат нужда от по-голяма сума. Оферират се, както казах, потребителски кредити до 50 000 лева, без поръчители, ако отговаряте на изискванията на банката. Така че очаквам активен край на годината с по-добри условия както при потребителските, така и при ипотечните кредити.
с по-голяма активност от страна на потребителите, защото, пак казвам, това е традиционно силен период и хората, които са планирали тази година да станат собственици на нов дом, повечето от тях ще успеят да го направят. Да, тенденцията е такава, лихвите по депозити да върват надолу, лихвите по кредити да ги следват по същата посока. Силно се надявам, че тези добри условия, които ще постигнем в края на годината, ще са една основа за следващата година и пък през следващата година, следвайки добрите сигнали от пазара, ще видим и още по-ниски лихви. По-ниски лихви, но от сега едва ли ще се ангажирате с процент? Трудно е да се направи прогноза. Тази година в началото бяхме по-песимистични. Очакваме, че с около 0,5% ще спаднат лихвите за цялата година. Виждаме, че в повече случаи те са с около 1% надолу. За следващата година пак тръгваме малко по-песимистично и очакванията са, че през следващата година с около 0,5% ще има спад при ипотеките. Може би при потребителските ще има малко по-голям спад на лихвите, но пак казвам, това не зависи само от желанието на финансовите институции и на клиентите, зависи от всичко какво се случва на пазара. Какви са намеренията на клиентите в край на разговора, така и вашата прогноза, предвид всички оферти, които предлагат банките? Намеренията на клиентите ни определено са към взимане на решения най-после, защото знаете, че доста време хората изчакваха най-различни неща, да паднат лихвите, да спрат да падат цените на имотите, да намерят любими имот. Оказва се, че времето бързо минава и понякога дори се изпуска и най-правилният момент. А сега ли е най-правилният момент според вас за инвестиция в имот? Всеки, който особено му трябва имот за жилищни нужди, в смисъл продължава все още големия процент, над 80% от хората да купуват имот заради задоволяване на основни жилищни нужди, трябва да го направят. Като определено трябва да се обърнат към специалисти, защото ето тук господин Тошев каза различни проценти. Нещата са не само проценти, има много други такси, други неща, които тук ги има, тук ги няма. Трябва да се обърнат към специалист, който да им помогне какво да направят с парите в банката, какъв вид кредит да изберат и така нататък. Същото се отнася естествено и за имотите, защото знаете, в период на криза се опитват всички хора да ви продават всичко на цената на всичко. Така че често най-ниските цени, най-ниската цифричка на лихвата често се оказва не чак толкова добра сделка. И нож с две острията. Да. Като цяло обаче стигнаха ли дъното цените и ще тръгнат ли вече нагоре от края на тази и началото на следващата година? Вече националната дори статистика през миналото 3 месеца отчете ръстове тук-там символични. Не можем да кажем, че очакваме някакъв ръст на цените сериозен. Но определено има задържане, има намаляване на броя на месеците, в които се търси имот. Вече масово сделки се сключват до 3 месеца. Съвсем почти малко останаха хората, които са над този период. Така че сделки бързо се случват и това показва, че цените остават стабилни. Стабилни цени и активен пазар. Много ви благодаря за разговори, за прогнозите, които направихте при нас. Благодарим.